Показваме ви Touch Display, Nextion Display с меню на български и демо програма. Това е надпис и бутони. Прост надпис и бутони. Примерно, единия бутон е на кирилица напред, другия е Next на латиница. Натискаме Next. И тук показва управлението на страница. Тук натискаме Back. Такова. Преминаването от страница в страница. Натискаме напред. Малко трудно се натиска тъча, защото е резистивен, не е капацитивен. Тук имаме плъзгач, който горе показва стойността. Тук е потенциометър. Тук е плъзгач, който може да се променя. Мръдна. Да. Резистивен е тъча и заради това по-трудно се променя плъзгача. Трябва да е по-голям. Но въобще ни показва. Натискам бутона Next. Tu е надписи на кирилица. Натискаме напред. Tu е кодова брава. И тук бутоните от 1 до 9. Натискаме бутони. И горе показва бутоните. Имитира набиране на кода. Натискаме напред. Тук е часовник за реално време и въртящ надпис с опции. Натискаме напред. Тук е картинка и бутон Download. Може да стават много хубави менюта с най-различни картинки. Такова. Натискаме напред. Тук е небе с облаци и слънци. Такова. И програмата за вкарване на картинките, вкарват се с SD карта, която се слага в леглото отзад за SD карта. И когато един път при включване се заредят картинките, повече не е необходима SD картата, когато е заредена програмата вътре. Програмата за компилация на компютъра се казва Nextion Editor. Nextion Editor и на него се вкарват менютата и картинките и бутоните. Горе има бутон Debug. Когато натисне бутона Debug, влиза в режим на симулация и с мишката могат да се натискат бутоните, си едно работи като зареден на тъчскрина и показва всичко както трябва да бъде. И горе има бутон Компиле. Когато се натисне, долу се компилира програмата и отгоре на файл Open Build Folder и се отваря папката с компилирания файл, който се зарежда на SD картата и се зарежда в екрана.